Гледайте мача Барселона срещу ПСЖ на 16 април от 10 часа на живо по Max Sport 3. Барселона идва след победа от 0-1 срещу Кадис, която е 6-та поредна. Като домакини те имат 4 победи от 6 мача насам. Голмайстор на отбора е Роберт Левандовски с 13 гола за сезона. ПСЖ от друга страна идва след загубата си с 2-3 от Барселона, което им е втори матч без победа. Като гости те имат 5 победи за последните си 6 мача. От миналите им 6 срещи с Барселона имат 2 победи, 1 равенство и 3 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме и двата отбора да отбележат в мача. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.